Никой не е застрахован от това да попадне в неудобна ситуация. И докато ние, така обикновените хора, можем така да заметем набързо и с шега подобни моменти, то в политическите среди е повод за много остри реакции. Да, за политическите среди е точно така. Шоуто на политиците започва. Въпреки това, обаче, политиците, както каза и Стефан, изпадат в конфузна ситуация. Често самите те са инициатори на откровени гафове. И тази година не мина без такива. Днес с професор Лубомир Стойков ще си говорим за най-големите политически гафове през 2021 година. Здравейте, професоре. Професоре, да почнем с първия. Джо Байден нарече Путин убиец, пада няколко пъти от самолетната стълба и заспа по време на конференция. Това гафове ли са? Кое е гаф и кое е просто неловка ситуация? Това е говорено преди това едно принципно мнение. Когато говорим за изцепки, гафове или грешки на политиците, не трябва да забравяме ширещия се афоризъм, според който всеки човек може да стане политик, но обратното е невъзможно. Аз не го споделям, но така или иначе трябва да си даваме сметка за това нещо. Първо. Второ, в нашето шоу на политиците, ние разглеждаме гафовете от поведенческа, комуникационна, публична страна, не толкова техните стратегически грешки в самото управление. И трето, всеки гаф, всяка грешка в публичното държание е знак за публиката, знак за хората, който ги предупреждава на следващите избори да не допускат подобни грешки, да. Грешка. Връщаме се обаче на първият въпрос за грешките на Джо Байден. Възрастта не е порок. В това число и в политиката. Дали си млад или пък по-стар, това не е определящето. Но така или иначе, когато възрастта започне да пречи да си вършиш добре работата като политически лидер, тогава тя се превръща в порок. По отношение на Джо Байден, мога да го кажа с три думи за неговите главни гафове. Пада, заспива и се изпуска. Имам предвид, както в отношението на неговото публично поведение, това падане по стълбицата на самолета, заспиването и то не веднъж на конференция, изпускането е метафора, но точно пък свързана с борбата с климатичните промени, да, също придобива специален символ. И Стефан, това, което каза, нарече Путин убиец. Това не си сериозна заявка. Искате ли да ви кажа откровено, че аз не можех да повярвам и мислих, че е абсолютен фейк в началото, когато го прочетох. Това безспорно е много сериозен гаф. Между впрочем, не е правилно да твърдим, че Байден е нарекал Путин убиец. Всъщност той отговаря потвърдително, утвърждаващо подобен въпрос на журналист. Но все пак представете си, това е държавният глава на страната, на държавата с най-големи претенции да е суперсила и да е световен лидер номер едно. Представете си, че Путин беше отговорил по същия начин. Наистина, тези изцепки не заслужават толериране. Трябва да се внимава с добре, неща, ами ясно. Да отидем към бившият президент Доналд Тръмп, който това беше сензация наистина, че наруши протокола, като отказа да посрещне новия президент в Белия дом. Доколкото знам, това не се е случвало до сега. Една от разликите между Доналд Тръмп и Джо Байден е, че ако сегашният президент неволно размива хората, то Байден го правеше съвсем умишлено. И протеста, и бунта в Капитолие. И това, което аз смятам за абсолютно абсурдно поведение. Сега, каквото и да е станало, ти си отиваш и има протокол, който трябва да се спазва. Ами посрещни, поздрави новия президент. Тръмп дори не спомена името на Байден. Не го посрещна, както е редно в Белия дом. Не спази държавния протокол. Между впрочем, той и друг път не го е спазвал. Тръмп спазваше основно своя личен протокол. А той какво изисква? Да е
обект на внимание, да прави силно впечатление с цената на каквото и да било. Да не забравяме, че все пак той е шоумен от най-висока класа. Абе, дали от най-висока класа, не знам. Според мен си беше абсолютно медиокрите, но това е лично мнение. При всички положения неговите гафа нит беше един, нит бяха два, но така големите се помнят при всички положения. Последните. Да. Особено последните, наистина. Айде сега да отидем към съседна Турция, Ердоган. Случката е за това, че той не предоставя стол на Урсула фон дер Лайен по време на официалната й визита в Турция. Някак си така прави впечатление, че не кавалерско ли е единственият гаф, който чете. За да го кажем още по-директно, накараха е да седне на миндерчето на дивана и затова и журналистите бързо-бързо окачествиха ситуацията като диван гейт. Не е допустимо, разбира се, по няколко причини. На първо място не е кавалерско. На второ място все пак Шарл Мишел и Урсула фон дер Лайен, това са двамата големи лидери на Европейския съюз, но Урсула фон дер Лайен в много случаи има решаваща роля и е много по-активна в своето поведение и ред още неща, освен че е жена. Да не говорим за парадокса, че една от причините, един от поводите за тази среща на толкова високо ниво е отстояване правата на жените. Значи, представете си как се илюстрира всичко това. Аз си направих труда да погледна в предишни срещи, когато са били тогавашния Доналд Туск и Жан-Клод Юнкер. Тогава столовите са били три и те са били равнопоставени. Както и да е, за да бъдем обективни, трябва да кажем, че от турска страна специално министъра на външните работи отбеляза, че това е било така подарено от протокола на Европейския съюз. Шарл Мишел отрече. Да. Някои заподозраха, че виждате ли хитрие в кавички Ердоган. Нарочно е изпързалил по този начин лидерите на Европейския съюз да ги постави в неудобно положение, защото ако те са подали така информацията, Турция могла да каже все пак не е ли по-добре те да бъдат на три стола, както и да е. За мен е гаф от гледна добре. Точка на нашата класация. Тук диван, ни визираме да. Сериозни диван политически... Диван гейт. Към Австрия да отидем. Себастиан Курц, който наистина стана голям скандал за това, че плаща с държавни пари на PR агенции, които да лъскат неговия имидж, да организира публикуването на позитивни статии в австрийските медии. Въобще наистина беше голям скандал. До този момент, откровено казано, аз се възхищавах много на Себастиан Курц, тъй като как да не му се възхищаваш, толкова е млад, хубав, стилен, наричаха го политика магиосник или магиосника политик, вундеркин, детето чудо. Той на 27 години става външен министър, няколко години по-късно вече и канцлер на Австрия. Но това, което се случи, е непростимо. Това е не просто елементарна корупционна схема, това е демонстрация и то от най-високо държавно ниво за това как могат да се нарушават правилата, една стара наша тема. И то по един недопустим начин, въпреки че има ли допустим начин за нарушаване на правилата. Все пак какво се оказа? Оказа се, че с държавни пари всъщност са финансирани някои медии, таблоиди, конкретно визирам Йосте Райх, и то в продължение на две години този вестник е получил около 1 милион евро под формата на различни реклами или пък други... които са насочвани към... Да, а всъщност той е бил използван, за да може да се развива положителния имидж, както на жаргон казваме, да се лъска образа на този държавен мъж. И когато това става ясно, когато това се разчува, няма никакъв друг вариант, освен слизането от поста, а може би и излизането от политиката за дълго, ако не и за винаги. Ще видим как ще се не можем да го толерираме. Да. Борис Джонсон. Това е медиен комфорт. Не може по този начин да се осигурява медиен комфорт. Където и да било. И в която и да било държава. Добре, сега да видим към Борис Джонсон и гафовете с нарушението на антиковид правилата. Не се ли занимаваме в нашата рубрика много често с Борис Джонсон? Аз ще припомня
Да, ще припомня, че така един от най-големите скандали беше свързан с прилагането на двойните стандарти в политиката, с това, че официално премиер-министъра на Обединеното кралство твърди, че всички мерки от страна на правителствените служители са спазени, а всъщност правени са коледни партията, да. С много рискове той толерира и своя съветник във връзка с нарушението. Тема, която ние разнищвахме достатъчно добре. Тук ще кажа, може би, същото или частично като за Доналд Тръмп. Борис Джонсън няма да е Борис Джонсън, ако не е във вихъра на скандалите с неговата ексцентричност. Аз се надявам през 2022 година поне да каже най-сетне колко деца има. Защото още това ще очакваме от него, добре. Но не смятам, че това е политически гаф. Меган Маркъл, само няма как да не споменем това интервю, злополучно интервю пред Опра. Не можем да не го споменем, не за нещо друго. Подобни интервюта има бол, както се казва, в изобилие, но това, което се случи в интервюто пред Опра Уинфри, всъщност разклати то много здраво устоите на британската монархия. Тук не можем и няма защо дълго да гадаем кой е в основата на това поведение, на тези скандали, на тези така размирици в публичното пространство. Не толкова Хари, според мен, принц Хари, колкото Меган Маркъл, по няколко причини. Сега, дали е вярно или не това, което тя твърди в интервюто, че имало прояви на расизъм, на етническа неприязан, на злепоставяне, на подценяване и така нататък, е отделна тема. Кралското семейство отхвърли тези упреци, но това, което не трябва да забравяме, е, че от самото начало на това ново семейство, на двойката Меган и Хари, тя се оформи като най-дисидентската двойка в кралската фамилия. Още с начин, по който те подходиха към сватбата си, да няма знаменитости поканени, всичките средства да отидат за благотворителност, което няма нищо лошо. Другото обаче, в което аз подозирам, това е самия профил на Меган. Така или иначе, тя е актриса. Отделен въпрос е колко добра, но тя е актриса. Една актриса, без да се засягаш, винаги се стреми да попадне под светлините на прожекторите, често пъти с цената на всичко. Аз мисля, че по-добре за напред би било, ако Хари се вслушва в съветите на по-големия си брат, принц Уилям, защото те наистина са перфектно семейство и могат да бъдат и служат наистина за пример. Така, обществеността са наистина добро семейство. Какво е вътре, никой не може да знае. Не е работа. Много благодарим, професоре, за тази своеобразна класация за гафовете на 2021 година. Ще се видим следващата година. Може и само да кажа една моя прогноза. Тъй като започнахме с Байден, да завършим и с Байден. Моята прогноза е песимистична. Неговите публични гафове ще се увеличават, дано не съм прав, но пък оптимистичната прогноза е, че все по-голяма ще става ролята на неговото вице, на Камала Харис, която е енергична, млада и която съм сигурен, че поне няма да пада по стълбичките на самолета. Въпреки, че имало и други случаи. Сещам се Джерал Форд, Барак Обама, но за това друг път можем благодарим да си говорим. Благодарим още веднъж. Ще се видим през новата 2022 година. Светли празници пожелаваме. Светли на вас и на вашите продължаваме публи. Нататък.